Ма аз имам моите хора, аз имам моите си хора. Ние ще си играеме колкото си можем. Това е. Не му вярвам, той издирваше майка ми, като бях в Big Brother, не му вярвам. Фаби, ще ме предадеш ли? Значи наказанието е кремвирш, ти нямаш кремвирш, ти имаш друго, на 4 крака. Добре, може ли да дивана. смени твоето да е с краставицата? Понеже кремвирш е много малък колбас, ти като нямаш друго. Добре, бе, добре, Айде с хубаво, краставицата. Хубаво, добре. Или с кремвирша, хора, кажете кое е по-хубаво, с кремвирша. Добре, бе, те ще го решат после, Добре. бе. Вие вземете битката пък Чакай тогава. малко. Не можеш да разчитам, не мога да разчитам на тебе. Мога ли да разчитам на тебе, Фаво? Аз нямам хора в момента, те си легнаха моите. Еми добре, играеме за забавлението. Тия хора не заслужават ли забавление? Ох, направо не знам, бе. Нали имаш голяма аудитория, имаш над 1000 човека. За това, което си направил, примерно утре, други хора ще те подкрепят. Айде, добре, играем. Приемам от Бога, играеме, патенца. Моля ви, не ме давайте. Няма, тя там има хора, деца ще заредят и ще дадат. Играеме отборно. Ама нека, това е отборно. Почваме. Искаме да видим, това ще е голям резил, ще е пуснат навсякъде утре, ако се нагъзи така. Целият тикток ще гърми. На сепарето отзаде в нощния клуб. Ама ще светнеш лампата. Да не си гифтиш сам. Не бе, как си гифти? Аз нямам закачено. Да не си мятам сега Юниверс. Спри, чакай. Той ми пише сега да спра. Как? Ева, Никол. Фаби, какво става? Той май картата му нещо отказва. Ама хора, да те спасява отбора, бе, човек. При мен играят хора, които играят всяка вечер. Речардинки са на available. Мене никой не ме съжалява, аз като падам. Никол. Играла съм и с кетчупи на главата, и с яйца съм пила, и какво ли не съм пила, и какво ли не съм правила. Изостави ме, Фавито ме и изостави. вода от купичка съм пила, и така нататък, така че аз тук защо да не приема? Дори и да падна, аз съм правила такива наказания с бетерали, така че... Речардинки са на available. Фаби ми изпрати, че не му дава да зарежда. Какво казва, бе? Че не му дава да зарежда. Отборна игра? Аз ви казах, че той иска, обаче как изчака да приема от Бога и тогава ми го каза. Ама защо? Не знам защо, Фаби, аз не ги разбирам. Защо не ти дава? Аз Колаген съм падала, наши и на какви гадни наказания съм играла с бетера и съм падала 4-5 игри, докато почна да печеля. Така че съм правила какви ли не наказания съм правила. Не знам кой да поканя. Да изтрие картата и да я вкара, пак пише Пламен. И да изтриеш картата, числата и да я въведеш на ново, Фави. Няма да има време. Ще си направиш това наказание, Колаген, ще си го направиш. Патенца, моля ви, ако ме обичате, появете се. 928 човека има в лайфа. Моля ви, появете се. На здраве, Михайлски, благодаря ти. Патенца, моля ви. Според мен да, може ми. Виж, тук пише, че тук е конспирация, че лъжи. Юри, как се лъжа, бе? Играеме хора, защото наистина верно може да е конспирация. Това е Колаген, все пак наистина може наистина да се прави на луд и да ни ударят слов. Къде ми излезна това? Къде ми писа? Последния път като дойде ме удариха с лъв на по 3. После ме удариха с не знам си какво. После с не знам си какво. Така че, да, възможно е да... Къде ми писа? За баламосват. Човек? Не знам къде ми писа. Играеме си хора, играеме си отборно. Да не си пратиш сам Колаген, защото няма да... Ако сам си играеш, поне ми кажи. Номера. Ето. Вижте кога е изпратено, сега ми го изпрати, че не може. И нищо пак не хваща тази шиба на ръкавица. Имаме още 8 секунди на ръкавицата! Леле, те направо ни разбихаме 1 минута и 30. Даже много спокойно играеме в момента. Не ме обичате изобщо, моля ви. 4400 точки. Аз не се думкам с гифтарите, какво да направя?
Стига вече с това. Айде бе хора, дайте малко ръкавички да изгърмим бе. Ели, добър вечер. Мехмед, здравейте, добре дошли. Никой ли няма кой да помогне? Почвай да се думка с гифтерите, може и да ти помогнат. Виж, аз като съм ги думкала всичките тук, всичките гифтери, като съм ги думкала, виж как играят за мен. Те си казват сега само единствено пред мен на 4 крака с кремвележ в уста. Волин Енджел! Пред никой друг. Всичките няма да можем. Ако, нали каза, че ще играем на наказание, едно може да паднеш, едно може да вземеш. Мене не ме бърка да играя на наказания, аз даже обичам адреналина, обичам да си дам на хората Фаби, как се така да ме изгостираш? Ще ни ударят накрая хора, ще ни ударят. Да, ще ударим другия път, няма да ударим. И аз мисля, че ще ни ударят накрая. Не. Вие станахте 10 000 точки. Няма това време, няма да помогне това време. Бубери, можеш да удариш, Бубери? Ако ни ударят това, наистина направо ще е топа на топа. Няма, не. Няма как. Няма как. Ево на Петре, Михайлски, Falling Angel. Петре и Falling Angel взимат ръкавица. Деката, Даяна, Клиторианеца, Ива, Наско, Илиян, Линчето, Хати и всички останали. При нея Клиторианеца. Вижте какви профили има там при нея. Клиторианец се казват гифтарите. Какво ще правим сега? Освобождаваш ли му от това наказание? Не, Колаген, аз се съгласих също. Прави си наказанието, ако искаш играем още една с наказание. Мене не ме бърка, аз ти го казах, аз обичам да давам на хората си да има някакво съдържание. Не съм играла на наказание от доста време, така че не ме бърка, дори да ме накажете, дори да ме биете, аз ще си направя наказанието. Хората заслужават да виждат нещо различно. Добре, обаче моят човек ме подведе. Каза, пускай наказание. Без значение, аз също пускам сляпо, ние сме били цяла вечер Колаген. Ма ние сме играли цяла вечер. Ние допреди малко при Дудис бяхме на 100 точки. Ами можеш да заредиш по принцип да махнеш карта, която е закачена за там и да я закачиш наново. Само една карта ли имаш пък ти? Ние бяхме на 100-200 точки, бяхме на предишната игра. Ние си разцъкахме лекичко въобще. Даже не съм имала намерение да играя, но след като искаш да играем... Ама аз нямам колбаса истината. Ми краставица нещо намери, нещо ще сложиш парфюм, дезодорант. Пада ми батерията. Дезодорант. Айде стига, ето затова хората няма да се съгласят да играем на наказание другия път, защото и аз няма да се съгласа. Сега паднал си, направи си го. Твоята аудитория знае, че си паднал. Малко се изхвърлих, пинал съм си. Еми. Оле, направо изтрезнях хора, честно. Ти каза на 4 крака с краставицата в устата. Какъв е проблема? Аз наистина нямам колбас човек в хладилника, наистина. Еми колбас, отиваш и го правиш, без значение. Нещо, някакво парфюм, дезодорант за хапи, каквото и ще да. Ама аз съм боксерки, беше ме баднат бе човек. Чакай да отиди и си обойника сега ще, айде. Ние те чакаме. Оле, хора, голяма работа, че ще застане на 4 крака. Голяма работа! Що ги приемате чак толкова лично пък нещата, бе? Хора, нали щяхме с нея да се гаврим? Защо направихте така? Те искат моите... Истината е, че и моите искат да ме гледат да се гъзят тук. И това е цялата истина. Ми мене знаеш колко пъти моите хора са ме оставяли при... живи педали, твоите ако ни бяха... Ама да, живи педали са. А твоите какви са? Защото оставиха тогава? Защото оставиха тогава твоите хора? Защо? Те щяха да те оставят да се нагъзиш, да те видят нагъзена, ако бяха мъже. Те са педали само тия при тебе. И как ще са педали? Точно, че не са чекиджи, не са педали, не са бокуци, затова няма да ме оставят никога аз да се нагъза. Ма ти си им пращала снимки, клипове гола, как се бъркаш. Да. Айде. Я всичките тук, дайте, кажете, моите снимки хубави ли са? Те 1000 пъти ти виждали нагъзена, ти се разкопчаваш тук гърдите, всичко, моля ти се. Чакайте сега тук да махнат тия. Прави си наказанието, Колаген.
Чакай да махна тук тия чанти-манти, не се сери. Махай, скъпата тук козметика, нещо- махни я. Ще видя какво имам и ще... Махни скъпата козметика, махни я. Изобщо не я разглеждам като скъпа и не скъпа. Вие говорите за пари, говорите за козметиката. До одеве ми говори за фондютен, че аз такова, ама аз фондютен нямам. Той ми вика да ти прата един фондютен. Ама на мене не ме интересува фондютен, аз не ползвам фондютен. Прати ми, ако искаш, мога да ти го рекламирам, ако имаш... Нещо, че съм погащи. Ще ме Айде, баннат, чакай. Добре, да, обой си. То не, че има какво да се види малкия пишок. Колаген, голям ли ти е пишока? Мела да пробваш. Ама ще трябва да ма гифтиш преди това. Ама аз ти казвам, сериозно ти казвам, ти ако ме видиш мене, ти ако не се влюбиш в мене, ти ще си поредния влюбен в мене. За мене размера няма значение, дори да е 12 см, аз пак бих те приела. Не е проблем. Ма нямаш отношение, нямаш държание, нямаш нищо. Хора, извинявайте, обаче да знаете, че тия панталонки не са мои. Просто една приятелка си ги забрави вкъщи. Просто заключена е гардеробната и ключа е в асистентката ми Весито. Затова малко са смисъл. Такива се пише отзаде мяу, ама не дейте да ми се смеете там. Не са мои. Не са мои, да знаете. Просто си ги забравя едно гадже вкъщи. Ох, не мога. Не мога. А салама и салама ли си забравила тя или? Не, хора, но нямам салам, но имам ето това е за косата ми. Вой помисли, че е вибратор, ненормалник. Не бе, това е на бедхед, на тижи за косата ми, за кадриците, извинявайте, само това имам тук под ръка. Става ли? Махни тази топка отпред, ще си помислят, TikTok ще го вземе за вибратор. За дилдо ще го вземе. Чакайте сега, така ли да направя, как? Ей! Това не мога да го лапна, много е голямо, бе, човек. Мене иска краставица, аз ако ти покажа краставицата е такава. Добре, чакайте, нещо друго под... Нямам друго под... Четка гримьорска, айди. Четка, не, четка. Хората викат да съм пуснала на рози. Само на рози. Ама не виждам. Дай да ти видя стойката. Айде, това е. Ужас. Ужас. Дано да не сте записали. Със сигурност някой го е записал, ама да. Съжалявам, нямам колбаси. Тя ще е доста по-интересно от